Намираме се в детска градина Ален Мак и днес тук има празник. Какво празнуваме? Празнуваме Европейски ден на спорта. Така нашата градина участва за първи път, но иначе по отношение на спорта през цялата година се случват много инициативи. Аз съм изключително впечатлена, че толкова много родители се включиха, всички учители. Много е забавно. Всъщност повода е, Европейски ден на спорта, но по принцип ние празнуваме движението, радостта, детската енергия. Празнуваме това, че трябва да бъдем активни, да се забавляваме, защото спорта е и забавление. Вие какво наблюдавате при младите възпитаници, откакто сте директор? По-активни ли са те? Ами със сигурност, не знам дали са по-активни, но смятам, че всичко, което правим като инициативи им харесва. Всъщност аз съм директор от месец март тази година и така доста проекти, по които работихме и доста неща се случиха в градината. Как се промени базата? Ами по отношение на базата започнахме още от двора, в който се намираме. Вие виждате колко е голям, с колко много дървета. Тези дървета, някои от тях бяха с огромна височина и трябваше съответно да бъдат отстранени, но пък си засадихме нови. По базата имаме много нови кабинети, 7 всъщност. Откриваме сега следващата седмица, не следващия месец, откриваме библиотека, лего кабинет, направихме ремонти в медицинския кабинет, в физкултурния салон, в музикалния кабинет. Работим по страшно много инициативи, които смятам, че ще бъдат много интересни и на деца, и на родители, защото съвместно с родителите правим всичко, те са наши партньори. И най-важното, децата са доволни. Децата участват във всичко това, очакват го и са много креативни. Дигиталната епоха, в която живеем, често пъти оставяме децата с разни електронни инструменти. Какъв е вашият апел към родителите в тази връзка? Ами, моят апел е да се върнем точно, така вие направихте една препратка към това, което казах за библиотеката, така го разбирам поне аз. Нека да се върнем към хубавата българска книжка и не само българска всъщност, защото техниката, естествено, ние вече расте едно друго поколение, което е с интерес към техниката и много повече ги привлича и телевизори, и таблет, но в крайна сметка книжките са тези, от които имаме много какво да научим. Те са много интересни и точно поради тая причина ние обогатяваме базата с този нов кабинет, т.е. имаме библиотека, но за това ще ви поканя допълнително. Благодарим ви за тази среща и весел празник! Благодаря ви!